Добре, здравейте! Днес ще си говорим в нашия подкаст с епизод номер 1. Добре дошли в подкаста ни From Zero to Hero. Аз съм Наско. Аз съм Георги. И днес първо ще ви разкажем защо го правим този стартъп, каква ни е идеята, какви са ни правилата и след това ще преминем и към първата тема, която ще бъде за средата, как ни влияе средата и как средата дори предопределя бъдещето ни. Да започнем с целта. Да, защо го стартирахме този подкаст? Да, защото видяхме, че наистина няма подкасти, които на нас да ни допадат. Това беше първата цел, защото виждаме много съдържание, което се създава, но е прекалено дълго, а също така виждаме и няколко други проблема. Другото е, че в повечето подкасти се говори за това как някои хора, които са на... То не е хубаво да ги определяме като възраст, но хора, които са 5-6 стъпала над нас. Т.е. хора, които вече са направили компании, продали са ги, хора, които са менеджери, доктори вече от 5-6 години и така нататък. И искаме да създадем съдържание, което да е полезно на хора, които са ученици или пък 1-2 години работят, т.е. те първа навлизат в сферата, за да може да ги мотивираме да стават още по-добри и да видят хора, които са или едно стъпало над някакви или техни връстници, които са минали през стъпките, които тях им предстои да минат. И така да им спестим усилия и ценни съвети. Да споделим къде сме си щупили главата, къде сме стъпили някой друга мотика, къде някой бизнес партньор не отрязал, т.е. някой инвеститор и да ви покажем целият път, през който сме преминали и ако може вие да пропуснете някои от стъпките. Със сигурност стъпките се променят с всяко следващо поколение и така нататък, т.е. всяка година образованието би трябвало да се променя, защото накрая крайният резултат би трябвало да се променя, който очакваме, но той не се променя, така че ние ви говорим от първо лице какво ние пробваме. Пробвайте и вие и след това да коментираме заедно какви са наистина правилните стъпки за сегашния момент. Точно идеята на подкаста е да сме автентични, да бъдем себе си, да показваме това, което наистина мислим и което ни се случва. И ще даваме и много примери от нашия личен опит. Ще гледаме да има по-малко автобиографични елементи, повече истории, случки, предприети действия, които да дават повече стойност. И гости, които ще каним наистина да говорят открит за себе си, за нещата, които правят, нещата, които са сработили, за тях, които не са сработили. И да, реално нещо, което аз съм забелязал и с Наско си коментирахме преди подкаста, е, че наистина доста неавтентични са хората, когато идват на един подкаст като гости. Тоест всеки ги пита някакви готови въпроси, написани на листче, това просто не върви. Тоест виждаш как хората са неавтентични, подготвили си отговорите, разказват си ги, рецитират си ги като някаква хубава история, но никога не мога да вникнеш в един човек как той разсъждава, от каква гледна точка поглежда над различните проблеми, как той тръгва да решава собствени проблеми, как се сблъсква с различни ситуации, които не може да разреши, на къде почва да гледа и тези всичките моменти, които са супер така неочаквани и няма написана книга за тях. То това е. Идеята е, че хората как да реагират в моменти, които нямаме план и в този момент разбираш как и дали един човек не се е подготвен. Това те сложат пред камера, да говориш без сценарий, без да знаеш какво трябва да говориш, е също като да предприемеш нещо и в процеса се появяват дори неловки моменти, проблеми, които трябва на момента да измислиш решението. Да, и трябва да ги избуташ. Другото нещо, което искаме да покажем, как от нищото да направим нещо, защото буквално тук сме взели един телефон. Жорката има сет с микрофон, който не е от AliExpress, от Амазоне. И от нищо ще правим нещо и ще покажем, че разказваме как се развива подкаста и как правим всяка следваща стъпка, като всяко едно нещо почваш от нулата, развиваш, докато стане успешно и дава стойност на хората. Да, всяко нещо има определени стъпки. Идеята е, че ние сме се сблъсквали с много така, когато започваш да правиш нещо, винаги в първата стъпка правиш 5 опита,
след това стигаш до втора стъпка и там правиш 5 опита, обаче на трета стъпка вече не са ти останали така енергия за още опити. Идеята е как да може да преминем още първа и втора стъпка с по 1-2 опита максимум, за да може да имаме енергия за следващите стъпки, за да може да стигнем наистина далече. Иначе най-често се случва това, че наистина стигаме до стъпка 2 и вече това са минали 6 месеца от някакъв наистина изтощителен спринт, вече се чувстваме леко бърнаутнати и си казваме за какво го правя цялото нещо, ако не успявам да прогресирам, не ми носи някакъв успех. Точно да, и другото нещо е, че когато почнеш да правиш нещо и както казах в началото, първите 3 опита са първи 3 стъпвания на мотики, така се казва, идеш да тичаш и първия път на тичането си изкълчиш глезни, че си кажеш, абе тичането е много тъпо. Идеята ни е да с нашите гости да предотвратим това, като идеш на тичане си изкълчиш глезена, ами да почнеш така с... Добре да почнеш нещата и после... Да, като метафора да кажем, че да, реално да можеш да прескочиш тези първи така сблъсквания с реалността, защото да. Това е другото нещо, което е много готино, че както и сега, ние сме нови хора, които правят подкаст и не се струва така морето до колене, да го кажем. Мислим, че е много лесно да видим какво ще се получи. Винаги, когато стартираме ново начинание, винаги ни се струва много лесно отстрани. Не виждаме всички детайли, които са вложени в един процес да стане той много изчистен и опростен. Защото винаги, когато започваме ново начинание, много лесно се добавят нови стъпки, трудно е да махаме стъпки. Трудно е да упростяваме, трудно е да правим нещата да работят без да ги мислим. В един момент точно това е ефекта, който очакваме, че хората, когато гледат нашите стартъпи, бизнеси и така начинания, очакваме те да си кажат, това е много лесно и аз мога да го направя, но те не са видяли 2 години работа, например, които са ни отнеме, да направим процеса лесен. Това ни е другата идея, че искаме да покажем как. Ето сега ние правим един процес, нека го видим дали може да го направим лесен. Абсолютно. Ами, ако искаш, може да си поговорим за първата тема, аз бих искал да си поговорим за средата. Добре, супер. Това е много така основополагаща тема. Как на теб ти е повлияла средата през годините? Ами да, аз съм имал много периоди, които са били различни, защото съм израснал в по-малко населено място, където е нямало толкова голяма среда. Аз съм искал така доста да се развивам. Имало е среда от различни така, приятели, колеги, но винаги не е била точната среда, която аз съм търсил. И чак когато дойдох след 18 годишна възраст в София, намерих хора, които така мислим по горе-долу сходен начин и може да правим заедно еднакви неща. А преди това намирах много трудности да намеря правилните хора около себе си и като цяло имам една история, която започваше така, как намерих една от първите си среди, които ми беше забавно да присъствам там и да съм активен член на тази среда и на тази общност. Защото аз в началото много се интересувах от математика, през цялото време през училище и гимназия ми се отдаваше супер математиката и стърсих такава среда. Просто така и попаднах в математическа гимназия, но така и не открих моята точна среда, в която аз да развивам моите умения като практичен математик. И затова много така малко е по-различно, но намерих своето хоби като йо-йо. Оттам нататък намерих своето... Йо-йо. Да, много странно. Просто намерих това хоби и в един момент открих един форум онлайн. И просто видях, че някакви други ученици пишат и коментират, че мога да се срещнем, да се видим в Бургас на центъра, защото аз съм там. И в един момент се събрахме и наистина аз се почувствах на собственото си място, където знаем хората да разговаряме на език и ни беше супер приятно да прекарваме време по цял ден заедно и да си показваме различни трикове, да се забавляваме и така нататък. Но тази среда ми даде възможност аз да се развивам дори в това направление, което ми е било като хоби. А за тебе как? Ами всъщност да спомена, че ние двама с Жоро сме от села, селени в София. Провинционалисти. Аз започнах от едно родовско село и там като цяло, нали, бих казал, че имаше среда, но не беше, нали, тази, която е сега и след това в Смолян, която беше, защото в 8-ми клас, нали, отидох в Смолян и бих казал, че имам късмета, че попаднах на един много як клас и видях там как средата ми повлияваше, защото, нали, бях хора, които като се тръгне на състезание се надъхват 6-7 човека и ти като ги видиш, че и те ходят, ти се надъхваш.
И така, примерно почна да ходя на състезания. Трябваше ми малко време да се пречупя, защото идваш от село в нали, малко по-големия град, нямаш го, би казал, самочувствие, нямаш по-скоро коража да идеш, защото си мислиш, че ще се провалиш. И това беше един от първите уроци, нали, че трябва да почнеш да стартираш. И класа беше ключовото, примерно дори като почнахме да учим програмиране, нали? Някой научава нещо, идва на другия ден, споделя ти го. Ти сега, той го знае, трябва и аз да го науча, отиваш, нали, научаваш го. След това средата много ми помогна също, когато започна да ходя на състезания. Защото отново отиваш на състезания и те бяха по информационни технологии, правихме да речем някакви приложения. Първото ми беше онлайн библиотека, там библиотекарката си отбележише, Жоро си е взел книга. Супер, да. Дигитално, нали? И там бяхме събрани от всички краища на България, от математическите гимназии, нали? Най-изявените ученици. Дикато опанеш в една такава среда, примерно аз имам 10-ти клас. И то какво случва, тези, които са 11... състезателно такова. Той състезателно и някой батко 11-12 класи казва, аз сега кандидатствам в MIT. Аз не знам какво е MIT. Проверявам нали какво е MIT. Виждам, че е топ университет в света. И в крайна сметка тези хора, нали, те са или мои набори, или 1-2 години по-големи от мене, сега завършиха реално. Да. И като попаднеш на такава среда, ме научи примерно да мечтая на по-голямо. Добре, да гледаш голямата картинка. Точно, да гледаш голямата картинка и да си поставяш по-големи цели, нали? Защото виждаш, че има някои хора, които си ги поставят, преследват ги. Щом го може, и аз мога. Значи аз го мога, какво като съм от цяло, нали? Така е, да, точно, да. И беше така, че за средата аз сещам за една кампания на Able, Ани ми разказа онзи ден. Кампанията е следната, имаме, нали, реклама във Facebook, имаме една рибка, която е в един аквариум и се опитва да излезне. И пише, нали, като балонче, се едно е казала рибката, надживей средата си или нещо такова беше. Да, окей, да, в някакъв момент трябва да осъзнаем, че средата до някъде не спира. Или? Има една много хубава поговорка, по-добре първи на село, отколкото последен в града. Но аз по-скоро не съм съгласен, ще питам и тебе. Аз смятам, че нали, когато станеш нали, едно най-умния в стаята, трябва нали, да смениш стаята. И защото когато станеш нали, първи на село, почва ти расте много егото. И като ти нарасне егото и така нататък, ставаш малко тегъв човек, защото почваш да гледаш малко праволинейно. Когато някой ти говори, си кажеш, аз си знам, ти не ми давай кари на мене. Да, окей. И ако като станеш не първи на село, т.е. първи в средата, в която си, и след това не я надградиш, нали, ти расте много егото и затова смятам, да, това има как да се контролира. По принцип имам пред хората, като достигнат един етап от живота си, със сигурност има някакъв его стръгъл, в който минаваш и поне аз съм минал през няколко пъти его стръгъл. В някакъв момент си мислиш, окей, приборил съм егото си, след 2 години след това пак имаш някаква битка с егото си, пак си... Да, може би точно да драснал си средата, пак си дигнал егото, че много ги знаеш нещата. Аз мога да ти разкажа при мен на историята. Дай. Примерно съм в Смолян, отиваме на състезания, печелим ги. Изкарал си 6.00 на матурата в математика, имал си 6.00 и така нататък. И ти си мислиш, нали, че много ги знаеш нещата. Отиваш в София, отиваш в факултета по математика и информатика, дават ти една задача по дискретни структури и 3 часа гледаш като теле взеле и така. Да. И това е хубаво. Мисля, това беше момента, в който все едно ми удари един шамар живота и ми каза, виж сега, трябва да направиш нещо друго, за да успееш да се в тази среда. Да. И отново беше такова, пак средата, сменянето на средата, да идеш се едно ниво по-нагоре, ме предизвика, нали, да дам повече от себе си. Да, ами аз пък ще дам точно така сходен пример, пък в другата категория, който средата не ме развиваше. Аз, както разказах, в тинейджърските години нямах точната среда и в някакъв момент така карах го точно на неглиже, т.е. справях се в училище почти така без никакви затруднения, буквално учих половин час преди училище и се справях с всичките предмети с перфектни резултати и в някакъв момент осъзнах, че когато завърших и след това се срещах с някакви мои връстници,
това ме е карало, т.е. някакси да се изолирам и от хората, които са около мен и по-скоро не съм виждал много смисъл в цялото учене и съм бил леко тегаво дете, много не ми е дреме за училище, т.е. хората са си дали някакви така напрежения и така усилия да се справят доста силно в училище. Аз съм бил такъв, whatever, каквото стане. Което има си положителната страна, ще разказвам, имам много хубави истории за това, но със сигурност, ако нямаш предизвикателна среда, която така не ти поставя големи така, очаквания към тебе, и аз не си поставя големи очаквания към себе си и в един момент така, да кажем, се носих по реката, докато не дойдох в София. Ние разбрахме, че средата е важна, давахме няколко примера. Сега обаче да дадем малко така по неща, които могат да се приложат, т.е. как да си намерим средата, нали? Добре. При теб, как е възникнал момента, в който си кажеш, аз не съм на правилното място, трябва да си сменя средата. Нали, как събираш кураж да смениш, защото чисто като хора не обичаме много да се променяме. И как се е случило при теб, примерно? Супер идея за въпрос и при мен как се случи доста така натурално, т.е. в някакъв момент вече доста се бях черпал средата около мен и вече пък ми ставаше скучно. И в един момент, защото аз и както и ти знам, че си пътувал доста често по автобуси и така превозни средства по доста часове и аз пътувах 60 км на ден до училище. Имаше ни 2 часа, в които буквално нямаш какво да правиш. Тогава телефоните не бяха толкова интересни, нямаше цял ден TikTok. И в един момент така почваш да гледаш през прозореца и се чуеш какво правиш. То е скучно. Буквално ти е скучно на училище, скучно ти е в къщи и така. И в един момент почваш да се чуеш какво различно аз мога да предприема като действия, за да мога да изкарам различни резултати. И в някакъв момент почнах да осъзнавам, че окей, може би офлайн нямам цялата тази среда, която очаквам. Нека пробвам онлайн. И буквално това промени живота ми, да мога да съм честен, че наистина намерих хора, така, които са онлайн. Те не бяха български инфлуенсъри, то тогава не съществуваше и думата инфлуенсър, но бяха хора, които са предприемчиви, с идеи, които просто разказваха за техните идеи, как намират решения на проблеми, които няма решение в интернет. Тоест, нямаш някаква задача, която вече е решена, имаш някакъв проблем, който ти трябва сам да намериш решение и да свържеш така несвързани точки. И другото нещо беше, че осъзнах, че хората, които търся онлайн, аз мога да ги намеря през платформите, които бяха тогава, не бяха много, тогава намерих Twitter, намерих разни така по-интересни хора, които са в американския спейс, защото там си разговориш вече за стартъп и как се развиват тези неща. И в един момент, нали, има този цитат, че ти си средното на 5 човека, с които прекарваш най-много време. Ами да ви кажа, аз 5 ми средно човека бяха някакви луди милионери, които аз прекарах 24/7 да им чета какво са публикували, като просто мисли в кои насоки разсъждават, кое за тях е важно и аз се опитвах да разсъждавам с тях и да разсъждавам в тази посока, за да мога и аз по някакъв начин да придобия част от тяхното така дълбоко замислено положение. Да. А при тебе как се случи това да... Ако си заобиколен от 5 човека, които са милионери, средно аритметично на... аз ги дърпах много надолу. Аз тогава ги дърпах много надолу и не ставаше много. Добре, майтап да има. Да, добре. Ами при мен как стават нещата? Бих казал първото нещо в смона в средата ми, малко и късмета влияе там, нали? Да попаднеш сред тези хора. След това вече в София всичко беше търсено, защото нали, бях осъзнал нали, колко е важна средата, колко е важно съм заобиколен от дейни хора, действащи хора, които също не са лаладжи, това е доста важно. И като дойдох тук, съвсем естествено, нали, първо в ЕМИ нали, знаех, че ще имам тази среда, защото от състезанията, които бяха хората, те повечето или отиваха в ЕМИ, или отиваха в чужбина. Да. И аз си казах, нали, добре, тук на тези състезания средата ми харесва, точно мой стил е, развиваме, научавам нови неща постоянно, значи трябва да ида, нали, къде ще идат тези хора. И съответно съвсем естествено отидох нали, в ЕМИ. След това нали, тук в София се почна с
то като се заобградиш с някакви хора и то почва да салеят идеи. Ами да, между другото днеска точно си комуникирах с едни хора, че в момента, в който направиш нещо готино, хората изкачат, т.е. хората се появяват, които ти трябват. И в някакъв момент те искат да се присъединят към твоето готино нещо и да ти кажат, хей, аз правя готино нещо, дай да съберем готини идеи заедно. Точно. Точно това беше и при мен. Смисъл, заобикаляш с такива хора и съответно какво става, той ти казва, аз ходя тук на това събитие, да речем, аз карам този курс, аз карам тая програма, аз правя нещо друго, ти го разпитваш този човек, той ти разказва и тук идва момента, в който трябва да си ден, смисъл да спреш да го разписваш, какво точно е, дали да се запиша, дали да не се запиша, дали да почна тая програма, дали да не я почна, дали да действам с това или да не действам. Избери си нещо и трябва да действаш. И аз така, примерно, се записах на Mentor the Young, без се чудя много дали е за мен, дали не е за мен. Просто се записах, кандидатствах, приехаме, изкарах един сезон, видях, че ми хареса, изкарах втори сезон. След това, пак от някое запознанство ми беше излезно, примерно, във Facebook за Able. Видях, за Able активатор от Ани. Да, супер. На нея съм ми казал, цял живот съм благодарен. Добър. Ани, с която на Mentor the Young сигурно сме се запознали преди това. Добре, да. Тя е дълга история, сега няма да влизаме в детайли, но виждаш примерно от Facebook, виждам за Able активатор, отново прочитам, виждам, че е моето нещо, то с времето, и шесто чувство, интуиция ти казва кои са нещата за теб, кои не са нещата за теб. Отново записвам се, минаваш нещата, приемат те, не те приемат, ако те приемат, изкарваш и вече, колкото пъти го повтаряш този процес, ти почваш да срещаш пак нови хора, от които дори научаваш нови знания, научаваш някакви неща, за които изобщо не си се замислял. И така постепенно започваш да се развиваш и в един момент трябва да се научиш да си направиш по-ситно ситото, защото идеите стават все повече и нещата, които мога да правиш, стават все повече, за да определиш кои са идеите, кои са нещата, идеите, които ти искаш да правиш, развиваш и така нататък. Да, най-често, когато искаш да работиш с някой човек и много често ме питат как да привлека еди кой си като кофаундър. Им казвам, готините хора имат пълно време, т.е. те правят готини работи и времето им е запълнено. Т.е. ти трябва да им предложиш нещо, което е още по-готино, за да могат да кажат, окей, си оставят другите неща, които правят, за да могат да се включат към твоя проект и така нататък. И за да може ти да си подобриш твоята среда, защото като намериш един кофаундър, това е доста силна изграждаща връзка, която може наистина да ти вдигне, т.е. имаш много бърз фидбек куп с другия човек, ако сте кофаундър и оттам нататък може да стартирате много начинания заедно. По този начин може да си изграждаш среда и това е. Тоест, някакви хора днеска ми споделиха как да се намеря ментор. Казах им, правете готини неща. Тоест, като правиш нещо готино, ако правиш някаква оригинална идея, която никой не се е замислил или пък е просто някакво подобрение на вече съществуваща идея, други хора ще го забележат. Не е задължително да забележат веднага. Разпространяйте малко по малко, в един момент мога да разкажа доста истории, как в някакъв момент стартирах в една индустрия и след 6 месеца ми звънна най-големия шеф в тази индустрия и ми каза, искаш да работим заедно. И аз бях така, окей, let's do it. Хората забелязват, когато почвате някакви нови неща, просто му трябва малко време. Някои неща ги зарязваме прекалено бързо. Така че мисля, че даже някакъв период от една година и половина е някакъв нормален период, за да очакваме някакъв добър потенциал, една идея вече да се утвърдила на пазара и да показва потенциал. Той за идея и за всяко едно друго нещо. Няма как да очакваш да почнеш да играеш тенис и след един месец да играеш срещу Григор Димитров. Да. Или дори да си на нивото на някой друг твой приятел, който играят повече. Въпросът е, че много хора казват, искам Григор Димитров да ми е ментор. Няма да ти стане ментор, ако ти не правиш достатъчно действие. Той ще стане ментор, ако започнеш, спечелиш няколко турнира, покажеш потенциал и трябва да те забележи по някакъв начин. Да, със сигурност. Аз тук си мислех, че наистина е доста определящо и самите аз, когато се замислих за какви етапи съм преминал,
част от средата е това, кои са ти били ментори и учители. Това е доста често е на късмет, но аз мога да разкажа как привляках един професор от MIT да ми бъде ментор. Супер, да. После я ще разкажа за моята гледна точка за менторство. Беше много интересно, че може така доста активно да ходя на стартъп събития. Казах си, това е нещо, което искам да се занимавам. И в минах няколко програми, това може би някой друг път ще го разкажа, какъв беше преживяването там. Но на едно събитие си заговорих с едно момче, 7-8 клас, аз тогава продължах да занимавам с образование, т.е. бях още бакалавърската си степен завършвах и развивах една програма, която се казваше лесна матура, която помагаше на учениците да учат по-лесно на матурата. В този момент запознавам се на едно събитие с някакво дете, което пък точно решава някакви задачи за матурата и почваме да се разговаряме, то как се подготвя, така, водим някакъв разговор, защо е на това събитие. И в един момент се появява баща му и каза, какво става, какво правиш и така нататък. Запознаваме се и след буквално един час разговори той реши, че вижда някакъв потенциал в мен и каза, дай да се чуем след 2 дена. Чухме се и това прерасна в едно така дългогодишно менторство, което продължаваше с буквално. Мога да съм супер признателен, защото буквално ми е изкарвал лекции по 2-3 часа на телефона. Буквално, нали знаете, когато... Даже аз не знаех, че телефона прекъсва след първия час. Хора, просто той ми говори, води ми лекция, аз питам въпроси, задавам, той ми отговаря. Свършва единия час, затваряме се, набираме се пак, продължаваме втори час, водим лекции по 3-4 часа на ден, буквално, за да ме подготвя по-добре. И това е незаменимо. Имам пред, аз цял живот някак да му се отплатя на този човек, но със сигурност каквото мога ще направя по този въпрос. То ние естествено били в ролите и на ментори, нали, в някакъв момент и то е удовлетворяващо, когато помагаш на някой, който има желание, виж, иска да се развива, има енергията и хъса, защото просто виждаш как това, което си го научил, го предаваш и ще оцелее във времето, така да го кажем. Искаш някой да не се сблъска с същите неща, които ти се сблъскал, защото поне пропилей по-малко време на тях. Защото това е най-ценното. В момента не е проблем, т.е. да вземеш някакви пари от фондове или еди какво си ресурси може да намериш. Най-ценното е времето. В днешно време, ако можеш да си спестиш малко време на някои стъпки. И ти имаш ли такива ментори, които... За менторството мога да разкажа, нали, как се стигна до там. Човек, който е работил рамо до Марк Зукърбърг. Буквално бюрото на него и бюрото на Марк Зукърбърг са били едни от други в първите години на Фейсбук. Но преди да разкажа за него и как се стигна, ще започна от начало, защото за да имаш такъв ментор, както казахме, трябва да направиш нещо. И при мен беше в гимназията това нещо, менторство, не знаех какво е. Така. И обаче как почна с менторството, като бях в гимназията, нали? В Смолян менторство, то даже като дума не беше популярно. И съответно бях малко така по-вълк единак или с някои приятели, ако правим нещо и положението е, мяташ се дълбоко в океана, както каза Слави Трифонов, мъчиш се, бориш се, докато изплуваш. След това на първата ми работа, в 11 клас, след като завърших, имах стаж и там открих какво е това аджеба менторство. И аз бях, все едно си открил манна небесна, нали, нещо велико. И беше много яко, защото, нали, хората бяха с 5-6-7 години опит в сферата. И много бързо научих, нали, как работи IT бранша, нали, че хубаво пишем някакъв код, ама зад него има някакъв бизнес, има процеси, има планиране, има причина да ги правим всички тези неща, има процес, по който цялото нещо върви и буквално за месец и нещо ги научих тези неща, защото имах точно много добри ментори. И след това, нали, първият ми ментор, който беше от въпросната компания, след това дълги години ми е помагал, примерно, ако имам интервю за работа, правим интервю преди това с него. Тук имам разговор с една HR-ка, такива въпроси ми надава, такива условия, моля да ми дадеш, нали, съвети. И супер яко беше. Примерно мога да ти разкажа една история. Давай. Тя е като
реших, че ще напускам втората си работа. Аз бях съм намерил нова работа, казах, ще напускам. И след това звъня на ментора и му казвам, тук си търся нова работа, мога да направим едно интервю. Той ми казва, нали не си казал на старата ще си напусна? Викам, късно е вече. Да, понякога, въпреки че съм имал ментор, съм си бъхтил главата. Но все пак, и след това вече аз разбрах колко е важно менторството и после го търсих целенасочено. И от ментор ден след това, втория ми ментор беше именно човека, нали, който е работил с Марк Зукърбърг във Facebook. Изключително умен човек, бих казал един от най-добрите софтуерни инженери в България. След това и в Google работи и така нататък. Но пак да се стигне до там той да ми е ментор, пак съм изварял много път. В гимназията, нали, е било много учене. След това, когато и тук съм дошъл в София, трябва, нали, няколко годинки да поработиш, да се докажеш, за да мога да влезнеш в тези среди и да си намериш такъв тип ментор и той да те забележи. Тоест има някакво натрупване. То малко изтрито, ама количествените натрупвания водят до качествени изменения. Просто няма как, нали, ти си в 10-ти клас, там от един месец, да речем, пишеш някакви програмки, един от най-добрите софтуер инженери да ти е ментор. Да, окей. Пък и то не знам доколко е полезно. Последно ти е баща или чичо. Не, шура, бъже нашата история, ако няма. Трябва да ти вървя, да. То би казал, че не е толкова полезно някой толкова опитен да ти е ментор, защото той мисли, ще имате доста различия в мисленето и нивата. Примерно на един ученик, аз ти, ако сме ментори, бих казал, че ще е по-полезно, отколкото някой, който е от 10 години, 15 в бранша да му е ментор. Аз ще го е казал, ти като влезеш да имаш едно на ум и ще влезнеш по-лекичко и ще занесе по-малко, ако те занесе. И това го има, да. Окей, има го и другото, че когато ти го казва баща, ти ще кажеш, баща ми не ме занимава, аз знам как да се казва. Докато, нали, ако ти го каже някой приятел и така нататък, повече ще го вземеш по-насериозно, нали, този съвет. Да, понякога губим авторитет към хората, които сме виждали как ходят до туалетна. Много добър джок. Така че да. Но със сигурност, да, не предполагаме нас да не виждате тази ситуация. Така че ще надяваме да ни имате някакво доверие и да ви споделяме важни и така ценни съвети, които... Тоест, понякога съветите са доста... Тоест, хем са ценни, хем когато просто някой ти каже, преди това, се чувства доста дженерик и доста не полезни. Така че, между другото, така, например, вие сте сега ми дойде една нова идея. Слушам. Наскоро така си помислих, няма ли да е готино хората да не споделят техните си истории в малко по-голяма дълбочина. И да не разкажат за тяхната ситуация в момента, да кажат, например, защото аз съм бил ментор на много ученици, на много студенти и винаги ми е по-ценно аз да разбера повече за този човек, за неговата конкретна ситуация. Когато един ученик дойде при мен и каже, аз съм 11 клас, не знам какво да кандидатствам, нямам никаква идея с какво искам да се занимавам, грам кариерно не съм ориентиран и нямам никаква идея, т.е. какво ми се прави в този свят, почвам да разучавам повече за него. Искам да разбера повече с какво той се занимава в свободното си време, каква е дори семейното положение, дали живее далеч от училище, какви са взаимоотношенията му с връстниците. Всички тези неща малко или много се възпроизвеждат в това как ние се развиваме. И това е пак темата за средата. Но аз ще се радвам супер много, ако някой в коментарите сподели тяхната история или ние ще оставим един имейл, така, нека направим един имейл, в който вие ще може да споделите истории, а ние да ги четем и да ги коментираме. Как някой може да се развие. Тоест да каже, аз съм с тази и тази ситуация, в момента имам този избор да правя, защото винаги много съм се изкефил, имах няколко така трудни момента в някои от бизнесите и в които съм имал буквално ултиматум решение или вземеш това или другото решение. И съм имал просто на хора, на които мога да звъна, на хора, които аз никога не съм се чувал преди това с тях. Просто съм имал телефона, просто съм се представил, казал съм откъде си обаждам, с какво се занимавам и хората винаги са ми отделяли, да кажем, 10-15 минути да ми така предопределят малко или много в живота. Защото аз знам, че тези хора имат достатъчно голямата перспектива и
да разкажат за 5-10 минути моята ситуация, те за 5 минути могат много лесно да ми кажат кое е най-прагматичното и най-вярното решение. Защото аз поне вярвам, ти сега ще кажеш и от твоя гледна точка, че винаги знаем вътрешно кое е правилното решение, просто понякога е малко заровено дълбоко и трябва да го изровим. Ами, Какво се струва за идеята? Първо идеята много ме кефи, това ще е супер яко и ние в следващия епизод мога да обсъдим тук да точно аз мисля буквално да вземем хартия, да изчетем и да споделим на аудиторията и да споделим. Знаеш как ми прозвучава първоначално? Какво? Запада, защото само че за развитие. Пусни някой коментар, все пак трябва да се забавляваме тук да правим това. Така че оставяме, както каза ти, имейл в информацията от това видео, така че пращайте там. Добре, по-скоро искам да питам за твоите ментори. Има ли са така критични моменти, в които можеш, т.е. ето както си бил с работа, критичен момент, звъниш и казваш, може да уредим нещо, интервю или нещо такова. Има ли си други такива по-ситуации, в които средата ти е помогнала да направиш правилен избор? Ами, аз бих казал, че има доста такива моменти. Примерно един от менторите, нали, работихме върху това за ако си тим лид, нали, какви неща трябва да правиш. И той е било повече на теория, но аз когато се сблъсках с тази ситуация ми беше една идея по-лесно, защото нали, поне на теория знаех как трябва неща. Те на практика бяха много по-трудни, но когато поне на теория ги знаеш, добре ти се получава. Тоест, когато влезеш с план в нещо, дори и да не се изпълни плана, имаш поне стъпки, с които можеш да си играеш. Но сега, например, Vista, често казано, не мога да се сетя. Няма проблем. А иначе, не знам, откъде ми хрумна да споделя нещо за взимането на решение, това, което казва, че нали, ти вътрешно реално знаеш кое от двете искаш. Да. И сега нали, бях в процес, в който кандидатства за нова работа и така нататък и много се чудех между две компании. И аз нали, седнах, разписах си нали, какви са ми плюсовете, какви са ми минусите, коя как кореспондира на дългосрочния ми план. Да. И знаеш какво ми каза Ани? Как да решиш? Ако много се чудиш, си взимаш чоп, ези на едното, тора на другото. Мяташ и докато се падне ези тора, ти вътрешно, в смисъл вътрешно ще знаеш кое от двете искаш да се падне. И това е много як лайфхак всъщност. Добре, т.е. усети ли го, че... Аз не го направих, аз знае. Но по принцип, според мен това е много добро. Може да го пробваме Мога го пробваме за някакъв филм, който трябва да правим в подкаста, примерно. Добре, следващия път ще го направим за нещо. Добре, да приключваме или още нещо искаш да споделим? Ами мисля, че тук е добре да сложим един финал, така да не стане прекалено дълго. Мислим да правим подкаста в такъв диапазон около 50 минути, за да може да са по-слушаеми. Знаем, че така ежедневията са ни пълни и без това с достатъчно много други задачи. Един учебен час няколко му да скоче по музика. Може подкаст. Ами аз гледам по TikTok човек, хората в часовете по българска математика. Те са на лайв постоянно, не знам какво се случва. Така че... Добре. Много ви благодарим. Това ни беше нали, първото на живо участие в подкаста. И така, следващия епизод ще имаме първия си гост, след това нали, ще каним и още гости, така че шервайте, лайквайте, споделяйте, subscribe бутона долу към банката. Да, харесвайте ни, обичайте ни. Ще се видим следващия път. Благодаря. Благодаря ви.